Организацията Обединени идеи за България е създадена от мотивирани млади българи и е официално регистрирана като сдружение с нестопанска цел. В качеството си на международна мрежа от българи и идейна общност, Обединени идеи за България набира предложения за решение на предизвикателствата, пред които е поставена България. През тази година основният проект на Обединени идеи за България е организирането на дискусионен форум под надслов "Идеите, това сме ние", който се проведе от 3 до 6 септември тази година в Софийския университет Свети Климент Охридски. Първото издание цели да събере хора от различни български градове, хора от различни български и чуждестранни университети, т.е. да се създаде една мрежа за младите хора, където те да имат възможност да дискутират, да обменят своите идеи и да получат опита на нашите гост-лектори. Т.е. целим един обмен на идеи с опита, който да достигне до създаването на нови граждански проекти, които пък от своя страна да имат по-широк отзвук сред младите хора и да доведат до следващи инициативи. А в колко сфери на човешката дейност имате лектори и комисии съответно? Идеята е в 8 различни обществени сфери да бъдат създадени проекти. Имаме в тези различни 8 комисии над 20 лектора. Всяка комисия имаше поне по двама. И този обмен се реализира във всяка една от тях. Впоследствие утре, в рамките на последния ден, ще обявим и 8 граждански проекта, които са планирани в рамките на дискусионния форум и очаквайте резултати скоро. Например, Комисията по икономика най-много се старае да свърже поколенията икономисти, защото осъзнава, че няма приемственост между младо и старо поколение икономисти и иска да се насочи в тази сфера. Труд и социална политика работят най-вече по въпроса с младежката безработица и проблемите на хората с увреждания в България. Околна среда е изключително мащабна тема с захваналите биоразнообразие, води и опазване на въздуха. В регионално развитие и благоустройство обсъждат най-вече градско благоустройство и огромната разлика между по-развитите региони на България и не толкова развитите от тях. Здравеопазване, две са темите: спешна медицинска помощ и електронно здравеопазване, доста свързани една с друга. Много интересен проект би могъл да излезе оттам, сега ще видим. Наука обсъждат отново две много интересни теми. Едната е свързана с минало, бъдеще и настояще на българската наука, т.е. да се направи един така обзор, един преглед на нашите постижения в областта, евентуалните проблеми и възможните решения. И също така искат да обсъдят възможностите за направа на научен парк. Отново изключително интересен проект. В Комисията по здравеопазване се обсъждат отново 3 теми. Едната е свързана с извънкласните дейности, интегрирането на допълнителни извънкласни дейности, повече спорт, например. Също така се говори за липсата на връзка между средно образование и висше образование, както и за възможностите за стаж в висшите учебни заведения. И последната Комисия по култура и туризъм говори най-вече, те са насочили повече проблемите в туризма, но и тези свързани с културно-историческото наследство на България. Също имат вече идея за проект. Поставите ли си едно време, през което те вече да станат факт? Нашата идея е до края на тази година да реализираме голяма част от проектите. Ако те са по-дългосрочни, минимално изискване е първата фаза да е преминала, която да може чрез индикатори да бъде оценена като успешна. В момента се намираме в стаята, където заседава Комисията по журналистика. Какво точно правят в момента вашите колеги и с какво се занимава конкретно Комисията по журналистика? Всъщност ние сме един журналистически екип и се занимаваме с това да отразяваме дейността по време на цялата конференция. Тоест, винаги във всяка комисия има по един журналист, който седи, записва си, прави статии и след това ги качваме на сайта на нашата организация Обединени идеи за България и там могат да бъдат четени от всички участници в комисията, както и от външни лица, които имат интерес към форума. Също така имаме две момичета, които са към нашия снимачен екип. Те се занимават с това да филмират, да правят снимки, които след това просто разнообразяват сайта ни, дават една жива представа за това, което се случва на дискусионния форум.
До година да очакваме ли втори дискусионен форум? Очаквайте, да. Очаквайте не само втори форум, но и други наши инициативи в следващите месеци. Във форума участваха над 150 български студенти от страната и чужбина. Те имаха възможността да обсъдят ключови въпроси в сферите на здравеопазването, икономиката, културата, науката, образованието, спорта, околната среда, регионалното развитие, труда и социалната политика. Опазването на околната среда беше една от основните теми на форума. Какво ви накара да участвате в Комисията за околна среда? Естествено, първата от причините е най-простата. Имам интерес към околната среда. Наскоро го развих и то покрай най-вече обучението ми в чужбина, където голямо впечатление ти прави как останалите хора вече са на ниво голямо екосъзнание и правят всякакви жестове, всякакви и най-малки, се ангажират всички граждани, не само големите компании, не само самите правителства. Най-малкото в самия университет, той е изключително зелено настроен, с специални сгради, специални специалности даже. И да, когато се върнах в България, винаги намираш база за сравнение с всичко. Но околната среда също беше един от факторите, които разгледах и ми направи впечатление как тук ситуацията е наистина различна. Но намерих тази възможност в този дискусионен форум все пак да обединим усилия с други млади хора и наистина да направим нещо по този въпрос. Напред. Участвам в Комисията по околна среда, защото смятам, че връзката между отделния човек, обществото и природата като цяло не може и не трябва да бъде игнорирана. А вие какво конкретно предложихте на останалите членове на комисията? Конкретно идеята беше първоначално да се запознаем с проблемите в 3 области. От една страна това беше биоразнообразието, от друга страна управлението на водните ресурси и третата ни тема беше замърсяването на въздуха. Обсъдихме накратко и 3 теми с техните проблеми и възможни решения. И след това решихме да се съсредоточим пък върху една още допълнителна тема, която е управлението на отпадъците и да въздействаме върху другите млади хора да събират разделно техните отпадъци. Като ще опитаме да го приложим в различни университети в България. Искаме да действаме в посока екологично съзнание на младите, защото в крайна сметка те са тези, които ще действат и след нас. Искаме да бъдем от една страна създатели на проект, но от друга страна и вдъхновители за следващи проекти след нас. Надявате ли се да промените нещо в обществените нагласи и да има резултат от този дискусионен форум? Смятам, че с самото ни събиране тук вече променяме нагласите на младите хора. Самия факт, че тук сме се събрали толкова мотивирани и работим в посока опазването на околната среда, показва, че със сигурност има интерес, има желание за промяна. Това е една основа, върху която надграждаме. Ще потърсим съдействието на други неправителствени организации и студенти, за да можем с по-голям човешки ресурс да реализираме проекта си. В момента живеем в такова общество и такова време, или поне доскоро, вече малко по-различно, в които най-малко обръщаме внимание на кислорода, на следващото място на водата, на следващото място на храната, а все повече обръщаме внимание на тези допълнителни елементи. Всички сме загубили естествената си представа за самосъхранение и не обръщаме най-сериозно внимание върху тези неща, които ни поддържат живи. Това е една парадигма, която трябва да бъде сменена. И все повече това са политиките и на ниво Обединени нации, и на политиките и на отделните държави, не всички, но това е част от концепцията въобще на политиките за опазване на околната среда. Всъщност, опазвайки тези сегменти на околната среда, ние опазваме самите нас, нашето собствено здраве, нашето собствено житие. Другото, което исках да кажа също, което е доста концептуално, това е, че много скоро парадигмата
беше, че човек се намира в центъра и всичко е свързано с човека. Ресурси за човека, блага, социална среда за човека, култура за човека и всичко останало. В смисъл, живеехме в една линейна система, където човека е тук и насам са, да речем, социално-економически, насам са ресурси, блага, на всякакви други посоки са някакви други неща. Това е също една сгрешена концепция, защото ние живеем в една затворена система. Няма как да продължаваме да използваме един ресурс, който в един момент се изчерпва. Това е една система с граници. И поставяйки по този начин всичките ни дейности и политики, ние стигаме до една криза, до една пропаст. Затова моята концепция е, че всичко, както в природата, представлява един кръговрат. И вътре в този кръговрат, взаимно свързани, са различни части. Биота, почва, вода, различни сфери. И една от тези сфери всъщност е човек. Ноосфера. Нарича се ноосфера. Човешката среда. Защото човекът е стигнал до там, че вече както другите сфери, както животинската, почвената сфера, педосфера, биосфера, зоосфера, атмосфера, хидросфера, човекът е стигнал до там, че има въздействие върху цялата планета със своята дейност. И вече новата концепция е, че той представлява една отделна сфера. И трябва той по някакъв начин да се балансира заедно с останалите сфери, за да се поддържа равновесието в околната среда. Така че това е много важно и вече политиките даже започват все повече да се ориентират в тази посока. Ако мога да го напиша по друг начин, имаме човек, общество и природа. Тя е обобщена. Доскоро си мислихме, че обществото служи на човека, за да бъде по-социализиран, да развива като цивилизация, като индивид, а не просто като един номад. И природата е някакъв базис, който ние използваме за задоволяване потребностите на човека и в смисъл на обществото и в частност човека. Всъщност тези неща са свързани. Това, което ме научи мен географията, понеже аз съм завършил география в Софийския. За 4 години ти няма как да научиш най-високите върхове на всяка планина, няма как да научиш всички реки, колко са дълги, какъв им е дебит и така нататък. Ти научаваш основни най-важни неща, но това, което най-важно да научиш, е връзките в тази система човек, общество, природа. И всъщност връзките са двустранни във всяка една посока. Затова, когато мислим по въпроса с отпадъците, да речем, трябва да мислим какви отпадъци генерира обществото, защото какви отпадъци генерира отделния човек, отделно какви отпадъци могат да бъдат ресурс за природата и така нататък. Защото, да речем, и това е вече към вашата тема, как да се научим да управляваме отпадъците, всичко може да вземем като примери в природата, те съществуват някъде. В природата, да речем, отпадъци няма. Всеки един отпадък е ресурс за един следващ процес. И така се завърта кръговрат. Отпадъка отива като ресурс за един процес. В смисъл, линейните форми, аз ви препоръчвам да ги преосмислите, ако съществуват такива, и да почнете да мислите все повече за взаимно свързани форми, за екосистемни, взаимно включващи и взаимно изключващи се концепции. Другото, което също така доста важно искам да споделя с вас, е, че когато се разглежда даден проблем, даден въпрос, даден проект, трябва да се изследват няколко неща. Първо, трябва да имаме комплексния подход или интегриран подход, се нарича още. Когато се правят дадени проекти, комисии, винаги се канят хора от различни сфери, които имат отношение, защото често пъти се допускат грешки, ако да речем решаваш, че темата ти е генетично модифицирани организми и си кажеш по генетично модифицирани организми, кой разбира това? Микробиолозите и генетиците. Каниш 20 човека микробиолози и генетици, правят се един научен форум и казват обществото: ето ние решихме, вземете това ГМО. Да, ама не. Няма как да стане, защото
те могат да говорят на едно научно ниво, но в крайна сметка, ако ГМО-то е предназначено за обществото, нас не трябват лекари, които да изследват въздействието, нас не трябват представители от земеделските структури, които да кажат искат или не искат, трябва или не трябва на тези земи да се отглежда ГМО и така нататък и така нататък. Трябва да включим всички заинтересовани страни, трябва да имаме този интегриран подход. Другото, което също е ключово, това е кумулативният ефект. Когато планираме нещо или пишем проект, ние винаги трябва да отчитаме не този проект как само ще въздейства в рамките на неговия готов продукт или в рамките на 2 седмици, 3 седмици, а да преценим как ще въздейства той върху други сектори и в дългосрочен план. Това е така наречения кумулативен ефект. Ако стигнем до малко по-далечни сфери, това е ефекта на пеперудата, но той е по-трудно предвидим, докато кумулативният ефект говори за процеси, които са предвидими все пак в обществото. Нали? Това е малко като вица, тук сега ще направим мост, но нямаме река. Или ще направим училище, но нямаме деца. Трябва да мислим малко в перспектива и заради това кумулативният ефект винаги трябва да се изследва във всеки един процес. Разпределени по комисии и интереси, участниците изготвяха предложения за конкретни граждански проекти и след завършването на форума, те ще продължат да обединяват усилията си около работата по осъществяването на избраните каузи. Самия форум ми помогна това, че събрахме толкова много хора с много идеи, които наистина искаме да сме активни, а не пасивни. Защото винаги могат да се намерят хора, които само да говорят, но действията вече изискват малко повече усилия. Конкретно Комисията по околна среда ми помогна с това, че още по-тясно ме свърза с хора, които имат по-силен интерес към околната среда, конкретно. И с тях мога да споделям също най-различни теми по този въпрос, защото ние сме много различни хора от различни университети, от различни страни. И също така, знаете, самата тема по околна среда е много обширна и много от нас вече са успяли да се конкретизират и в различни точки от тази тема. И като цяло се получава много идеи на едно място, много енергия, много ентусиазъм и заедно синтезираме всичко това, за да изберем един проект, който да хармонизира в себе си от всичко малко от нашите идеи и енергия и да бъде най-оптимално и практично реализиран за България днес. Какви ще са вашите конкретни действия след края на форума? Да, целият форум е създаден, иницииран и организиран и в момента се случва. Главната му цел е една, за да се изберат проекти от всяка комисия. Конкретно и нашата по околна среда ще излезе с един такъв, да се разработи подробно от нас, които сме в комисията. В него да впишем нашите виждания, какво искаме ние да се промени, какво искаме да се случва. И естествено това ще е само първата крачка, защото се сумираме за първи път като екип и всичко. Но се надявам да бъде една от многото поредни. Конкретно в момента вече сме се насочили в темата за разделното събиране на отпадъци в университетите. И не случайно звучи толкова конкретна темата. Знаете, в началото се почва от малкото просто и конкретното. И малко по малко, с живот и здраве, се стига до голямото. Да речем, ако решим да направим в този университет, в Университета за библиотечно знание и информационни технологии, УНИБИ, система за разделно събиране на отпадъци. Кои са ни важните хора, до които трябва да се допитаме, за да осъществим този проект? Какво ни трябва? Администрация. Само че тук, ако може някой друг да записва, че аз...
Наистина може да се види колко съм зле с къснописа. Имаме администрацията. Тя всъщност е отговорна за тази сграда и ние не можем да си позволим да направим нещо преди да сме се допитали. Това са хората, които управляват тази сграда, администрацията. Добре, кои включваме в администрация? Ректор за ректор. Ректор. Помощник по стопанска дейност, това е основно. Така, да, където има помощник по стопанска дейност, заместник ректор по стопанска дейност, той е ключовия замректор. Добре, кой е друг от администрацията според вас? И след това, което отговори за дистанции. Има в повечето случаи така наречените домакини. Те са между стопанската дейност ректора и чистачките вече. Това е разделението на стопанската дейност. Да. Домакини или не знам как може да се казва още иконома. Ако може да има такива. Домакини. Все още се ползва такова нещо. Да, това не е администрацията, която ни е важна. Като моят личен съвет е, когато подхожда по подобен начин, тръгвайки към администрацията, да тръгнете от ректора надолу. Да имате съгласието на ректора, след което да продължите надолу към заместник ректора, който вече отивате на по-специфично, на по-конкретно нещо, и към домакина. Защото ако тръгнете обратно, тя домакина, той е свикнал да си върши някаква работа, ти отиваш и му кажеш, тук е една повече работа да свършим, и той ще намери начин да те отбие, ако остане поне много готин. Ама това не винаги е така. Докато ако му наредят отгоре, тук правим система за разделно събиране, просто няма вече къде да мърда и отива на този момент. Така че добре, домакина, заместник ректора. И по-надолу ти каза чистачките. Главната чистачка. Сега тук е важно да знаете, че тъй като това са сега за частните университети не знам дали стои, може да не стои така, но за държавните университети чистачките не са пряко назначени от домакина, да речем. Това представлява, прави се търг или обществена поръчка, в която определени фирми, такива почистващи фирми, кандидатстват, да, за съжаление така, в смисъл не знам дали за съжаление или не, от една страна е добре, и има фирма, която е преди чистачките. И обикновено проблема, поне при нас беше такъв, беше, че фирмата сключва договор с университета за период от време. В този период от време действа договор, който си е много фиксиран, много определен. И ако там, да речем, не е разписано за разделното събиране, или не се добави клауза към договора за разделното събиране, те винаги могат да си измият ръцете и да кажат ми, ето това е нашия договор, от тази година ние така ще действаме. Има две посоки. Едната посока е да се прецени дали договорът изтича скоро и да се убеди ръководството на университета в следващия търг или следващата обществена поръчка да разпишат изрично, че фирмата трябва да осъществява разделно събиране на територията на университета. Или да се подпише клауза към настоящия договор, която да разпише този процес. Ако е клауза, е добре първо да се осъществи среща с фирмата. И трябва на фирмата задължително да й се каже, че не просто й се създава повече работа, че това може да й носи някакви блага. Но за това след малко. Добре, ако си представим, че фирмата изпълнител и чистачките, като за чистачките, там трябва нещо с моркова да се опита. В смисъл, стоягата не работи при тях. Трябва да се опитате нещо с моркова, да им обясните, че е важно, че няма да им коста повече работа, да ги поканите на партито, да ги привлечете и на ваша страна. Те са ви ключови, разбирате ли? Вие няма как нещо трябва да измислите, нещо трябва да ги изпоганите, да ги погаделичките, защото всъщност те са тези, които физически ще свършват една голяма част от работата. Вие няма как да ходите и сами да си събирате кошовете от целия университет. Не трябва и да е ваша работа. В смисъл, не стигайте до това ниво, защото така няма да е дългосрочен и устойчив процес. Вие ще се изморите, на никой не му се иска това изпочистването. Ако почнеш да почистваш всеки ден, в един момент ти почваш да си кажеш, аз тук съм всеки ден чистач. Затова чистачките са ви ключови. Както ви е ключов най-отгоре ректор, така са ви ключови и най-отдолу чистачките, но са различни подходите към тези неща. Добре, администрацията, ако кажем, че това, затваряме процеса. Какво друго ни трябва? Това е единия. Кош. Инфраструктурата. Инфраструктурата, да го кажем. Добре, идеи.
Кои са тези с инфраструктурата? По принцип при нас в Долвана, почти във всяка стая има кошчета. И има доста стаи, естествено трябва доста кошчета. Това е най-главната проблема. И то не по едно, да, три или поне две, защото стъкло почти няма. Не, има в предвид хартия, пластмаса и битово, да. Добре. 3 пъти повече кошчета за много пространство. Много кошчета, да го кажем така. Добре, идеи? И идеи, като финансира, намерят някаква фирма, която иска да се има политиката някаква, че ние грижиме за екологията или просто да прави пиар на своята фирма. Решава, че това ще бъде някакъв пиар ход от нейна страна. И ще инвестира да закупи тези кошчета. Какви други подходи имаме? Моля ви се да... Извинявай, искам да включа повече хора. Ако някой не те изпревари, става ли? Извинявай, просто искам да е малко по-ефективна. Иначе сте много правилни насоките, които дават. Самите студенти могат да си изобретят даже кошчета. Ето, тук имаме едно изобретение, правят фонд, може студентския съвет. Те пак това е фонд на студенти. Значи самите студенти може да сложат в скоби студентски съвет. Защото това е идеята, че студентски съвет определя бюджет, който е за студентите. Той идва от техните такси. 1% от техните такси. Добре. Кой друг може да го направи според вас? В много от случаите самите фирми, които в последствие взимат отпадъка, защото в България има закон, който тези 5 пакове, за които вчера ви споменах. Екопак, Екобулпак, Екопак, Репак и още едно. Те са обществени организации, нямат право на печалба, така че не е точно реклама. Но тези фирми, които са те са отговорни за оползотворяване на отпадъците от опаковките, така е правилно да се нарича, те могат да инсталират тези кошове в университета и да ги направят специални за този университет. Но отделно това представлява и колко ще 30-40 грама полиетилен терефтилат, точно така, полиетилен терефтилат, който като се изпрати в завода, струва някакви пари, още някакви стотинки. И тези фирми, тъй като нямат право на печалба, те се водят обществени организации, нямат право на печалба, те трябва да инвестират в инфраструктура. Това им е основно, да инвестират в инфраструктура и да събират отпадъците и после да ги препращат към заводи, които рециклират. Те са отделни, те не са част от тези организации. Така че, често пъти ключово е точно това. И тук е важно да знаете друго нещо. Не към всяка фирма може да се обърнете, не към всяка такава обществена организация може да се обърнете. Трябва да видите, да проверите в общината, в която живеете, или където всъщност се намира университета, коя е фирмата, коя е организацията, която, тъй като там пак е така, сключва се обществена поръчка, се прави от общината, печели някоя от тези фирми, която предостави най-добри условия, и тя на тази територия има ангажимент да разположи кошове. Аз не мога, ако съм от другата фирма, да отида и да разположа там моите кошове. Но, тук вече има едно но. Ако в дадения град, но в друга територия на града, има такава друга фирма, вие може да говорите и с нея, защото самите учебни заведения, те могат вътрешно самостоятелно да извършват този процес и не е задължително тази фирма да има кошове около университета. Достатъчно е да има само в университета и един път дневно или един път, 3 пъти седмично, в зависимост от генерирания отпадък. Това нещо може да идва да го взимат и да го превозват. Така че, и това вече е към вас, вижте коя е фирмата, коя е организацията, която е на територията на вашето място там, на вашия университет, около него, и коя друга има в града. И трябва да отидете до тях със сигурност. Това е много важно, много ключово. Те имат информационни материали, които могат да ви дадат, за да се разпространяват сред студентите, да бъдат убеждавани да събират разделно. Те могат да решат да направят специални кошчета, които са специално за този университет. И така нататък, и така нататък. Това ви е ключов партньор. Мислете на фирмата като на ключов партньор. А можете да направите и друго. Можете да убедите фирмата да сключи договор с
някаква така или иначе спонсорираща университета друга фирма и да направят съвместно нещо такова. Можете да убедите фирмата или организацията да сключи договор с университета. Те така или иначе трябва да сключат договор, но в договора по някакъв начин университета също да има отношение. Може и студентския съвет да има, може и ваш проект, който сте написали, също да има добавена стойност. Може да си разпределите ресурса, който да, в смисъл, материалите информационните могат да се, да речем, съвместни общи материали да изготвите, а не да използвате само техните. Може кошчета да са с логата на вашия клуб, на студентския съвет, на университета. Вече в зависимост, това е вече флексибъл, това е вече нещо, което може да се... И тук е много важно вие какви дипломати сте. Аз се надявам, че сте добри дипломати или поне, че ще станете добри дипломати, защото дипломацията не е само в международното отношение, дипломацията е всеки ден, нали, с човек в магазина, с човека, да, с чистачките и така нататък. Дипломацията е ключова, това е отношението между хората. Но вие сте в един случай, в този случай представлявате и защитавате обществения интерес, интереса на вашата група, студенти, които сте на дадено място, искате това място да е по-хубаво, не да генерира проблеми, да генерира решения и така всъщност имате тежест в дипломацията. Може да използва. Добре, това е инфраструктура. Какво още ни трябва? Да убедим самите студенти в ключово. ефективността на... PR. Или как да го кажем? PR. Тук сега сте вие. Защото тук може да е тук огромно поле. Мисля, може да се ползват най-различни похвати. От провокация през най-различни похвати. И тук е силата всъщност на... Ако тези неща са въпрос на някакси фиксирани, то пиара никак не е фиксиран и дава възможност на вас да се развихрите и да направите най-различни неща. Освен това, вие сте в отделни университети, може да използвате различни подходи. Може да взаимствате един от друг подходите си. Тук е ключова комуникацията между вас също. Божана учи маркетинг, може би тя ще има идеи. Ето. Да. Маркетинга е ключов в случая, да. Тук си говорим. Не се ориентирали горе-долу вече. Публично флашмобове, информационни презентации, партито. Партито, да, партито е част. Добре, ще ги запишем. Парти. Социални мрежи също. Парти, социални мрежи, лични комуникации с студентите около вас. Шокиращи презентации. Шокиращи, да, провокативни, такива, които привличат внимание. Особено в началото е много важно, за да вкараш една тема за разискване между отделните хора, ти трябва да ги провокираш. Нещо, което да ги накара от човека, че ти видя ли тук какво се случва, знаеш ли за това. Нещо провокиращо. Да, провокацията е добър елемент. Това се ползва много често. В политиката е ключова също. Особено когато има тема, която не е развита в обществото и искаш да извадиш бързо. Но тя не е негативен ефект. Зависи. Има различни форми на провокация. Можеш да изплашиш хората, можеш да ги провокираш, като им кажеш, че те просто през цялото време пред тях ще е едно огромно богатство, те не разбират, че това е за тях. Има различни форми на провокация. Плашването малко съвети. Зависи от темата, наистина. Зависи от темата, зависи от страната, смисъл организацията или човека, който прилага това нещо, този похват. И тук има още едно важно звено. Че говорим за студентски съвет и вие сте от различни университети. Чували ли сте за национално представителство на студентски съвети? НПСС всъщност ви е супер ключов партньор. Вие даже може да поискате от НПСС да ви подпомогне в тази инициатива. Защото те имат мрежа, контакти, имат лоби в самите университети, защото нали все пак те са страна по взимането на решенията, по развитието. Така че студентския съвет на ниво университет и даже може би предварително, преди да сте стигнали до студентския съвет, една среща на представителите на вашата група с националното представителство на студентските съвети, за да ги информирате, че вие сте решили да предприемете такава инициатива, че сте решили да кандидатствате по проект или да търсите други възможности, с които да реализирате тази идея. Ето още един партньор. Неправителствени организации и активни групи, които имат сходна дейност. Те вече имат изграден капацитет някакъв,
и това може да ви подпомогне вас. Даже всъщност вие можете да се включите към една такава организация, независимо, че сте си част от тази група, която в случая е по-скоро неформална, но да се включите към една формална организация и да предприемете от нейно име такава инициатива, ако успеете да убедите самата организация, че искате да реализирате подобна инициатива. Значи НПО. Добре? Сега искам да ви подскажа една идея. Тя не е свързана пряко с пластмасата и хартията, но е свързана с университета, отпадъците от университета и бонус може да генерира средства за вашата инициатива, свързана с тези отпадъци, в смисъл с пластмасата и хартията. Какво е това? В България закон за управление на отпадъци, освен че на тези 5 фирми, които са отговорни за отпадъците от опаковки, има и други фирми, които са отговорни за електротехника, бяла техника, какво беше там? Опасни отпадъци. Нали? В смисъл има други отпадъци, които също участват. И сега завъртаме с този университет и виждаме колко много стара техника стои някъде, даже нямат място вече къде да я сложат. И в същия момент студентите, живеейки някъде си, също имат такава техника. Те се чудят как да я хвърлят, а не могат да я, по закон не могат да я хвърлят в контейнерите, обикновените контейнери. Тази техника обаче има в себе си ценни метали, има в себе си пластмаса и представлява ресурс. И част от тези фирми всъщност предлагат следната услуга. И я предлагат не само на организации официални, формални, а и на неформални групи. Да речем, вие може да решите в един ден от годината, на едно място или на повече места, предварително разбрали, ако сте се разбрали с тази организация, те са няколко на брой, 3 или 4, те да дойдат с един контейнер, вие да сте направили информационна кампания в университета, сред студентите и за администрацията. В този ден, в който дойде камиона, всичката тази стара непотребна техника да отиде в камиона. Това може директно да покрие разходите по тези информационни материали, ако вие не сте успели да осигурите тези материали чрез проект, университета, студентския съвет или не сте си ги извадили от джоба. В смисъл, това е една още възможност, която всъщност даже ще подложи за вашата идея, тъй като тя е сходна. Тя е много близка до вашата идея. Или с тези пари могат да се закупят кошчета. Защото някакви информационни материали може би по-лесно. Нали, университет имат печатници, там може би малко по-лесно, докато това с кошчета може да се окаже проблем. По-малко наброй, защото няма нужда във всяка стая да имаш такова кошче, но едно-две кошчета във всеки университет е нещо много ценно. В смисъл на ключови места на ходене, къде и ако тръгнете да вкарвате тази система с хартия и пластмаса, би придало доста добра добавена стойност към вашата инициатива и се случва изключително лесно. Просто се свързвате с фирмата, тя ви доставя кошчетата, те са едни елементарни, нищо не струващи почти, или приличат на батерия, си малко това. И вие всъщност това е едно допълнително нещо, което обаче дава доста по-сериозна стойност. Вие не мислите само за пластмасата и за хартия, където вече събирате и батериите. Даже, това сега не знам дали може да съществува. Има и трети вариант. Ние сме го правили едно време. В много странно обстоятелство една от фирмите имаше секс-шоп. И те какво правиха? Даваш една батерия, получаваш един презерватив. И по този начин ние бяхме направили една акция ноември месец, събирайки батерии, преди да има още тези кошчета, защото тогава нямаше и фирми за такива. В смисъл, нямаше такива контейнери за батерии. Правихме една акция, събрахме доста батерии, разменихме ги за презервативи и на 1 декември ги раздадохме. Една студентска инициатива. Беше много готово. В смисъл, има най-различни модели. В момента, в който тръгнете да търсите информация, ще стигнете до най-различни възможности. Това са само част от такива.